Сега хубаво, моето момче.
без изключение. Добре дошли от името на това мило семейство. Една хубава песен от оркестъра. На здраве на всички! Си тече, плачи моето сърце, заедно, момиче. Мъка ми мале на сърце, че животът си тече, плачи моето сърце, заедно, момиче. Ще живея вече без мечти, ще живея даже да боли. Остарях с годините, а в живота си вики. Ще живея вече без мечти, ще живея даже да боли. Остарях с годините. Поздравя щастливото семейство. Да са живи и здрави за новородената рожба. Нали така беше? Новородено. Момченце ли е? Това е на добро. Разбира се, дали е момченце или момиченце, всяко дете е благословено от Бога с най-страхотната съдба. Искам да ви кажа, че както ако постави човек палец някъде, нищо не се повтаря, така че това момченце е уникално на 100%, да е живо и здраво и Господ да го дари с най-хубавата съдба. С най-голямото щастие, с най-голямото изобилие, с най-голямата булка, най-красивата булка и с много пари. Това му пожелавам, да сте живи и здрави. Някои ми викат Хюрем Султан, други пък както ще да е. И сега да поздравим. Искам да попитам само бащата на момченцето, как се казва? Айде сега първата песен. Не знам дали е тук таткото, ма като дойде 3 пъти ще му я повторя. Тук ли е? Специално за Васко Чорбаджи. Песента е за Васко Чорбаджи, първата песен. Казва се Борис Любенов. И един страхотен майстор, страхотен. Ама няма, Ваню тук ми подсказва, бил клавириста на Нешко Лещев, ма моля ви се. Аз преди 20 години и Борис свирехме при Иво Папазов, така че не е на Нешко Лещев, бе, направо на Войчо му. Той е картач, ето сега на колка ще ви покажа за какво става въпрос. Той е разбивач на клавири на женски сърца. Борис Любенов. Така. Чакай бе, Ваня, много бързо. Оркестърът, тези на Санчо оркестъра, казват и го познават. И достатъчно кадърни момчета са. Тук преди малко правиха репетиция. Показаха се. Искам да благодаря на моя брат Иван Танев, с който съм започнала за първи път в този живот на тази земя. Може и да имам още 10 живота. Котката не умирала лесно. 7 живота, пък аз съм с 17. В първия си живот, първия ми колега музикален е Иван Танев. Искам да ви кажа, че той пък е не само майстора на най-сърцераздирателните, на най-хубавите балади, и той е направо разбивач на женските сърца.
Женските сърца, а пък мъжете като му чуят баладите, са разбивачи на бутилки. Така че последователя на Недялка Киранова и един от най-добрите демерджийски певци. Направо е Шабан Шаулич. По демерджийски, по български и по всичко. Така че да е жив и здрав. Таткото, за таткото на добродетелното момченце. Не си празник, светъл и голям, ще през това Васко чорбачи, тежки гости, пълни му суфри, да я... Да продължава. Георги.